Холмстед продава последни апартаменти в сграда Лазур Резиденс, локализирана в близост до университет, професор доктор Асен Златаров и многопрофилна болница Сърце и мозък. Около обекта има изградена инфраструктура с бърз и лесен достъп до големите пътни артерии на град Бургас. Проектът се отличава с висококачествените материали, които се използват за изграждането на самата конструкция, така и за интериора на сградата. Терасите ще са под гранитогрес, отводнителен сифон и алуминиеви парапети. Дограмата на прозорците ще е с пластмасов 6-камерен профил, екологичен, незапалим с двоен стъклопакет, противошумен, топлоизолиращ и 4 сезона. Входните врати ще са блиндирани с модерен дизайн, на които ще са монтирани брави и дръжки. Фасадата на сградата ще е елегантна и с модерен стил, които подчертават малките детайли. Апартаментите се предлагат в степен на завършеност по БДС до ТАПА.